Здравейте, здравейте на всички, които ни гледат на живо. Казвам се Нина Добрева с колегата ми Костадин Зашев. Знаете, всеки четвъртък се стараем да сме на живо по някой, да поговорим на живо по някоя тема, която се надяваме да ви е полезна и любопитна. А днешната такава ще е свързана с това как мазнините всъщност напускат нашето тяло или по-конкретно в какво се превръщат мазнините, когато отслабваме. Това е една тема, която може да изглежда сякаш така не е толкова нужна, но всъщност се оказва, че има много неясноти по нея. Хората масово не знаят как мазнините напускат тялото ни. И днес ще внесе малко яснота, или по-скоро Коцето ще го направи, аз ще му задавам, както винаги, въпроси. Здравей, Коце! Здравейте, Нина. Здравей, Нина. Здравейте на всички. Да, днес ще говорим за това как отслабваме и защо това всъщност е важно да го знаем. Да. Така, аз стартирам с въпросите, а ако хората, които ни гледат, имат въпроси, не се колебайте, питайте ни в коментар, ние ще отговорим сега на живо или ако е след живото включване, пък ще пишем в коментар. Първият ми въпрос, Коце, е къде смятат, че отиват мазнините при отслабване повечето хора? Енергия. Това е първия най-интуитивен отговор, който и аз така съм. И аз така съм разсъждал и мнозинството от хора разсъждава така. Ами, мазните отиват енергия. Ние затова ги приемаме. За да, в момента, в който ги метаболизираме, те отиват за енергия. Така много често имаше всъщност едно от поручването, което се занимава с това, което беше основата за направа на този така лайф. Имаме и статии по въпроса. Учени от British Medical Journal, от един високо престижен научен журнал, всъщност провеждат интервю сред обикновени хора и професионалисти, за да разберат какво смятат хората. И освен, че казват в енергия, обикновено казват, дават и други предположения от типа на никъде, превръщат се в нищо, или просто не съществуват, или излизат с пота, или се изпаряват, или с изпражненията, или така отива в друго измерение, и всякакви такива стандартни и нестандартни отговори са получавали, като това се отнася, като тези отговори са били характерни, подобен тип отговор са били характерни за професионалистите. Същите тези учени също са анкетирали професионалисти, които са работили в сферата на здравеопазването, т.е. лекари, персонални треньори, диетолози, с цел да разберат какъв е отговора на този въпрос според тях, и се оказва, че всъщност мнозинството от тях са заявили, че при отслабване мазните се превръщат в енергия, над 70% от професионалистите. Така в енергия и топлина. Други погрешни предположения, пак така според учените, са, че мазните се превръщат в така, мускули, в урина, в пот или се изхвърлят с изпраженията. Това са отговори, които са дали общо взето и средностатистическите хора, а всъщност изследването показва, че много малка част от хората са знаели правилния отговор. А това, че мазнините се превръщат в енергия, и на мен ми звучи много логично. Споменаваме, че не е вярно. А защо не е вярно всъщност? Тук важното уточнение. Защо? Първо, защото ако мазните се превръщаха в енергия, то последствията щяха да са доста катастрофални, даже бих казал, защото в тях има огромно количество енергия и те буквално щяха да експлодират нашите тела. Ако успяха да превърнат цялото количество енергия на мазните ни, буквално щяхме да сме като ходеща атомна бомба, например. В смисъл, даже пъти по-мощно от това. А колко е тази много енергия? Колко енергия се съдържа в мазнините? Не знам, например, в грам мазнина, колко енергия има? Ние знаем общо взето, че грам мазнина има 9 килокалории, но това е общо взето Да. количество, което нашия организъм успява да метаболизира, да екстрактне, да получи от 1 грам мазнини. Това далеч не е цялото количество, което всъщност се съдържа в 1 грам. А за да разберем колко има всъщност, използваме едно познато, добре познато уравнение от физиката. То е описано от Алберт Айнщайн още началото на 20 век. И това уравнение е известно като уравнението за еквивалентност между маса и енергия. И това уравнение описва всъщност връзката между маса и енергия с формулата E равно на N по C на квадрат.
Това е част, това уравнение, част от теорията за относителността. Та, всъщност това уравнение, буквичката е в него, всъщност изразява енергията, която се съхранява в дадена материя или в частичка от материя, а пък буквичката М изразява масата в килограми, а пък буквичката С всъщност светлината на скоростта на светлината във вакуум. Заради това, че скоростта на светлината е огромна цифра, най-важното, което всъщност показва това уравнение, е, че масата представлява една концентрирана енергия. Тоест, ние умножаваме, значи, за да намерим масата, за да намерим енергията концентрирана в частичка маса, ние умножаваме тая маса в килограми по скоростта на светлината. И само знайки, че скоростта на светлината е огромна цифра, автоматично означава, че така огромно количество енергия ще се съхранява в дадена материя. Друго, което предполага това уравнение, всъщност, че енергията на дадена материя зависи основно от масата и не зависи от нейния състав. Тоест, дали е мазнини, дали е протеини, дали е въглехидрати, няма значение. Тоест, има значение само масата. Тоест, 1 грам, каквато и да е маса, ще има едно и също количество енергия, концентрирано в него. Друго, което е важно да знаем за това уравнение, по принцип, е, че ако дадена така система изгуби определено количество енергия в химически реакции, например, както метаболизирането на мазните или в ядрени реакции при ядрените бомби, то това ще означава, че има определено количество изгубена маса. Точно защото принципа за съхранение на енергия и маса гласи, че всъщност, нали, енергията никога не се превръща, просто енергията и масата са две различни форми на едно и също нещо. Което означава, че всъщност ние, за да генерираме енергия, ние трябва да вземем от някъде маса и да превърнем тая маса в енергия. И всъщност точно това се случва, правят и нашите тела с мазнините. От това изглежда, нали, на пръв поглед, че закона за запазване на енергията на масата се губи, за запазване на енергията се нарушава по-скоро. Всъщност обаче не е така, защото това уравнение показва именно това, което казах. Масата и енергията са две форми на едно и също нещо, т.е. закона за запаз енергията си сила, просто е по-правилно да се каже, че сумата от масата и енергията в дадена реакция просто се запазват и оттам всъщност идва и, както казах, енергията на горението, например, като горим дърва. Нали? Част от масата на дървата се превръща в енергия. Нали? Тази изгубена маса, тук специфичното, което е важно, нали, за химическите реакции, че тази изгубена маса е толкова нищожно малка, ама толкова нищожно малка, че в края на процеса, на даден химически процес, дали било то горение на дърва или изгаряне на мазнините в нашите митохондрии и клетки, всъщност в края на процеса масата на крайните продукти практически е равна на масата на изходните продукти. Точно за това всъщност се смята, че е грешно да кажем, че масата на изходните продукти, не е грешно да кажем, че масата на изходните продукти се запазва същото, и точно за това е по-скоро неправилно да се каже, че мазните се превръщат в енергия. Mm-hmm. Просто защото мазните, т.е. ако имаме като изходящ материал 1 грам мазнина и го метаболизираме, ние ще получим 1 грам отпадни продукти. Количеството енергия, количеството маса, което ще се е превърнало в енергия, количеството маса, което ще се е превърнало в енергия. Здравейте! Имам си госта тук. Да. Количеството маса, което ще се е превърнало в енергия, ще е толкова нищожно малко, че всъщност няма да промени по никакъв начин, няма да промени смисъл уравнението. Общо взето, толкова нищожно малко е, че трябва да имаме изключително така чувствителна везна, за да може това да дори да се улови. Да, седни там, ако искаш и си гледай, защото аз имам морал. Не, не може, седни там, телефон ми трябва. Там гледайте. Айде. Но не, едва ли ще е интересна тази тема. Няма да е интересна да, тема. За съжаление. Тоест, казахме, че ако мазнините се превръщат в енергия, последствията ще са катастрофални, нали така? Да. Какво значи това? Ако 1 грам мазнина се превърне в енергия, на какво ще е равносилно това? Как, за да си го представя по-лесно? Смята общо взето, да. Смята се масата, примерно 1 грам, каквато и да е маса, 1 грам, като се умножи по скоростта на светлината,
и много лесно може да се намери количеството енергия, което се храни. Но това като го направим, примерно много лесно може да намерим, че 1 грам при мазнина или каквато и да е материя има 8,9 по 10 на 7 мегаджаула енергия. Това всъщност енергия, за да добият хората, които ни слушат, представа какво количество енергия е това. Атомната бомба, пусната над Хирошима, Втората световна война, е била с 6,3 по 10 на 7 мегаджаула, т.е. с по-малко количество от това. Тоест, това означава, че 1 грам мазнина, нали, звучи като фалшива новина даже, но Да. всъщност материя, не само мазнина, има повече енергия от една цяла атомна бомба. И отново, нали, точно знаеки това уравнение, всъщност всеки знаеме, че всъщност количеството на енергия, съхранено в дадена материя, не зависи от нейния състав, зависи само от тежестта. Тоест, Да. всякакъв вид материя ще има толкова енергия. Всякакъв вид материя. Добре, все пак да се върнем на основното. В какво всъщност се превръщат мазнините, при отслабване? Така, причината, общо взето, изходните продукти, значи това, което се превръщат, това, в което се превръщат мазнините, въглерод, въглероден диоксид и кислород, общо взето. Ние, ако нали, трябва да разбиеме този целият процес така в детайли, всъщност трябва да видим първо от какво са съставени мазнините, защото разбираме, че всъщност 1 грам мазнина ще се превърне в 1 грам някакви изходни продукти. От какво са съставени мазнините? Те са съставени точно от въглерод, кислород и водород. А съответно, химичната формула на мазнината е C55H104O6. Това е химичната формула на по-голяма част от мазнините в човешкото тяло, като някои молекули мазнина могат да имат повече въглеродни атоми, а някои молекули мазнини могат да имат по-малко въглеродни атоми, като това си най-разпространеният тип на мазнини. C55H104O6. Целият процес на метаболизирането на тая мазнина протича по следния начин. Тая молекула мазнина взаимодейства с кислород, който го вдишваме, с 78 молекули кислород и в резултат на това се получава 55 молекули въглероден диоксид и 52 молекули вода. И в процеса се отделя има много малко нищожно количество енергия. Тоест, тук автоматично това означава, че така основното, в което се превръщат мазнината, това е въглероден диоксид и вода. И това е правилното всъщност да се каже. Значи ако трябва да. Енергията всъщност толкова незначителна част, че тя се равнява на 0,007 нули всъщност. 0,000004% от общото количество на изгубената маса. Нали? Тоест, тя се равнява на 0,7039 грама. 0,7039 грама от масата на 1 грам мазнина се губи и се превръща в енергия. Това е толкова незначително количество, че на практика много често, когато говорят тук учените за това, те се пренебрегват. Точно за това е неправилно да кажем, защото точно за това е правилно да се каже, че правилното, в което абсолютно правилното е да се каже, че всъщност мазните се превръщат в въглероден диоксид и вода, а не в енергия. Тоест, тук нашия организъм, това означава, че примерно имаме 10 кг мазнини отляво и ние ги метаболизираме в 10 кг, искаме да ги изгориме, де факто ние не ги превръщаме в енергия, защото това ще да се буквално 10 кг мазнини, ако се превърнат в енергия, буквално ще се разруши планетата. В Да. смисъл, това е, ние ги превръщаме в въглероден диоксид и вода, а в процеса се отделя незначително количество енергия. Да, И ясно. това незначително количество е 0,704% от общото количество, което се съдържа в мазните. Тоест имаме 99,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 
Добре, т.е. енергия се отделя просто в изключително минимални количества, пренебрежимо малки, като процент. А какво е, ти може би споменано, какво е съотношението между въглероден диоксид и вода, които се получават при изгарянето на мазнините?
Тия модерните стохиометрични изследвания показват, че съотношението е някъде 84 на към до 16. Тоест 10 кг мазнини се получават се превръщат в 84% или 8,6 кг въглероден диоксид и 16 кг вода. Съответно, ако говорим за 1 кг мазнини, за да е по-лесно смятане, че се трансформира в 860 г въглероден диоксид и 160 г вода. Нали, вече 840 тоя. грама въглероден диоксид, нали така? 840 на Да, 160. ясно. Това е съотношението, в което отиват мазнините, както казах. Нали, на практика имаме в началото 10 кг мазни, в края имаме 10 кг отпадни продукти. Нали, Да. общо взето това се получава. Нали, както казах, нали, милиарди от грама се губят, които всъщност се трансформират в енергия. Тоест, основно издишваме мазнините, когато това е Да. процеса. Да. Основно, значи, въглеродния диоксид го издишвам основно през белите дробове. Тоест всичко това прави белите ни дробове, основния орган, с който отслабваме. Основният Да. екскретационен орган. Вече водата изхвърляме по няколко начини. С Да. пот, с основно през кожата, през белите дробове и чрез солта, изпражненията и урината. Това е. Да. Аз, както споменах в началото, може да изглежда, че тази тема ние заравяме в химични формули, може да изглежда не особено интересна и не без пряка връзка с... без пряко значение за хората, които се опитват да отслабнат. Кажи ми, защо е важно и защо я обсъждаме изобщо тази тема днес? Ами, защо е важно? Основно важно, защото знайки какво се случва с мазните по време на режим, хората ще могат още по-добре да разберат в дълбочина процесите на отслабването. Да разберат как работи отслабването, така че да не стават жертва на лъжливи маркетингови твърдения от типа на инсулина ни прави дебели, инсулина отговори за затлъстяването, трябва да изключим въглехидратите, за да отслабнеме, така захарта е универсално зло, което ни кара да пълнем и всякакви такива неща. И хората, знаейки повече информация за това как работи отслабването, как работи човешкия организъм и че всъщност в края на краищата сме подвластни на някакви физични принципи, нали, те ще знаят, те ще знаят и бързо ще могат да отсяват вярното от невярното твърдение и съответни продукти. Като какво имам точно предвид? Например, единственият начин да изхвърлим. Решаваме, например, разбрахме, че не можем да направим така, че масата мазните да изчезне и се трансформира в енергия. Ясно. Това означава, че ние трябва да изхвърлим. Ние искаме да отслабнем 10 кг. Тие 10 кг ние трябва да ги изхвърлим. Единственият начин да изхвърлим тази масна маса е като стимулираме тялото си да превърне във въглероден диоксид и вода. Това на практика означава отслабването. Отслабването означава, че ние искаме да превърнеме, да изхвърлиме мазнините. Единственият начин да ги изхвърлиме е чрез въглероден диоксид и вода, превръщайки ги в въглероден диоксид и вода. Начинът, по който може да стимулираме тялото си да разгради мазните в въглероден диоксид и вода, е като създадем калорин дефицит. Създавайки калорин дефицит, т.е. приемайки по-малко енергия от изразходената, ние сме принудени тялото да метаболизира тези мазни до въглероден диоксид и вода. Да давам пример. Взимаме средностатистически човек, който изразходва 2500 калории енергия на ден, но е приел 1500 калории от храната. То това означава, че той ще има необходимост от 1000 допълнителни калории, за да покрие необходимия си така минимум от нужди. Гори 2500, приема 1500, има нужда от 1000. За да получи тези 1000 допълнителни калории, неговото тяло ще използва енергийните запаси, като за целта ще изгори 110 грама мазнини. В идеалния случай, ако говорим само, ако тая енергия дойде само от мазнини. Тоест, молекулите на тези 110 грама мазнини ще са равносилни при метаболизирането им на 110 грама мазнини, ние ще получим 1000 калории енергия. 1000 калории. Тоест, молекулите на тези 110 грама мазнини всъщност обаче не се превръщат в енергия, защото казахме, че това е почти невъзможно. А разликата в това, което се превръща в енергия, всъщност там откъде идва енергията, всъщност е от превръщане от масата на връзките на молекулите. Всъщност самите въглерода, кислорода и водорода се запазват атомите, а всъщност тая малка частичка енергия, която казахме 0,704%, всъщност идва от превръщането и образуването на новите връзки, на новите изходни продукти. И в действителност тия 10, 110
грама мазнини, при тях ще получим, при метаболизирането им ще получим 92.4 грама въглероден диоксид и 17.6 грама вода и в процеса ще се отдели нищожно количество енергия, 1000 калории, казахме. Да. Тоест, това е начина, създавайки 1000 калории дефицит, това е начина ние да метаболизираме 110, да изфърлим от тялото си 110 грама мазнини, метаболизирайки ги във въглероден диоксид и вода. Просто като страничен продукт в целият този процес се получава енергия. Това е. Целият този процес всъщност е потвърждение на закона за запазване на енергията, който гласи, че енергията не се губи и не се създава, тя просто трябва да дойде от някъде. И когато знаем това, нали, когато знаем, че имаме нужда от енергия, тя винаги ще дойде от енергийните ни запаси, било то мазни, било то мускули или било то глюкоген. Нали? Резултата винаги е, че ние в дългосрочен план, ако го поддържаме, ние ще отслабнем и нищо на света, абсолютно нищо на света, нищо на света. В смисъл, няма изключение на този факт. Няма човек, живо същество, не само човек, няма живо същество на този свят, който да е изключение на този закон. Тоест, имаме ли нужда от енергия, тя не се създава, не идва от някъде, не идва от нищото, тя трябва да дойде от някъде, случи идва от енергийните ни запаси. Ако нямаме енергийни запаси, ще почнем да си метаболизираме мускулната тъкан. Ако нямаме и малко мускулна тъкан, ще почнем да си метаболизираме сърдечната тъкан и съответно ще умрем накрая от сърдечна недостатъчност. Та това е винаги означава, че винаги ще отслабваме с маса, еквивалентна на количеството мазни, мускули и гликоген. Нали? Това са трите ни склада за мазни. Тялото складира енергия под три места. Мазни, мускули, гликоген. Да. Имаме ли нужда от енергия? Винаги ще отслабваме с маса, която е еквивалентна на количеството мазни, мускули и гликоген, което трябва да се разгради, за да получим тази енергия. Това е. Тя трябва да дойде оттам. Независимо какво ядем. В края на разговора, какви изводи ти се иска да запомнят хората, които ни гледат? Значи, основните изводи, три са основните изводи, които могат да запомнят хората. Първо е, че масата на мазнините при отслабване се запазва, т.е. те не се губят в енергия, т.е. не отиват основно в енергия. Всъщност, не само, че не отиват основно в енергия, но много пренебрежимо малка част толкова пренебрежимо малка, че обикновено в света на химията и на измерванията това се пренебрегва. Нали? В смисъл, точно затова и учените много често казват, нали, че буквално си е грешно дори да кажем, въпреки че на практика, нали, много малка част, много малка част от енергията отива в мазни, от масата се превръща в енергия, нали, на практика има частички истина, че все пак някаква отива, но в никакъв случай не е основно. Тя е пренебрежимо малка. Маста на мазните при отслабване се запазва. В действителност, маста, част от маста на изходните продукти отива в енергия, но много е нищожно малка. Точно затова, примерно, ако имаме 10 кг мазни изходен продукт, съответно при метаболизирането им пак ще получим 10 кг мазни в входен продукт. Разликата ще е няколко милиардни, няколко милиардни от грама, но много незначително малки. Ако ги премерим на обикновена везна, ние пак ще си имаме 10 кг на 10 кг. Второто е, че мазните всъщност, второто важно запомнение е, че мазните се превръщат основно в, когато отслабваме във въглероден диоксид и вода. Като съвременните изследвания показват, че това съотношение между 84% отива въглероден диоксид и 16% вода, т.е. означава, че отслабваме основно с белите дробове. И третото, най-важното от всичко, което трябва да запомня, че при наличие на, че единственият начин ние да се отървем от излишното тегло, единственият, няма друг възможен начин. Тук няма две мнения по въпроса. Човек, който спори с това, просто просто или неразумен, или глупав, или се опитва да ни продаде нещо. Нали? В смисъл, това са някакви универсални факти, на които сме ние подвластни. Това е, нали, схожейки от физичните закони. Всъщност, единственият начин ние да се отървем от дадено количество тегло, независимо дали било мазни, мускули или глюкоген, е като го трансформираме в случая мазните в въглероден диоксид и вода. Глюкогена също се трансформира в въглероден диоксид и вода в други съотношения. Тоест, това означава, че енергията не може да се създаде, нито да се изгуби или унищожи, тя трябва да дойде от някъде, което означава, че ако не приемаме достатъчно от храната ни, винаги ще си набавяме остатъка, този, който ни липсва, за да си покриеме енергийните нужди от нашите енергийни запаси. Нашите енергийни запаси, казахме, че са мазни, мускули, глюкоген. В резултат на това, ние ще отслабваме с маса,
която е еквивалентна на количеството мазни, мускули и гликоген, които са ни необходими, за да си набавим липсващата енергия. В случая, както дадох пример, ако ни трябват 1000 калории, ние ще отслабваме с 110 грама мазнини на ден, ако идват само от мазнини. Защото 110 грама мазнини при метаболизирането им дават 1000 калории. Това е. Страхотно, страхотно, изчерпателно. На мен ми беше много любопитно да науча всичко това, както обикновено. Благодаря ти за разговора, благодаря ти за информацията и благодаря, разбира се, на всички, които ни гледаха на живо, които ще ни гледат на запис. Ние ви оставяме за днес. Това беше кратко и ясно. Ще се видим отново следващата седмица. Чао и хубав четвъртък! Скоро.